Драги старозагорци, голяма треска ги затресе управляващите, като тръгнах с камера и микрофон по пресконференции да задавам въпроси. Първата, която се разболя, ма тя се разболя на самата пресконференция, така пред очите ми се разболя, това беше прокурорката Емилия Вакарелска. Тя се разболя и избяга, що само като ме видя. Като ме видя и като разбра, че ще задавам въпроси. И да излъгахте за магистрата. За магистрата излъгахте. Продължава апелативна прокуратура София. Аз съм продължавал срещу вас, госпожо Вакарелска и Стоянова. И ви излъгахте, продължава апелативна София. Абсолютно излъгахте. Не се крийте от въпроси. Директно пред всички казвам, че ви излъгахте. Следващия. Сега се разболя кметът Живко Тодоров. Той какво беше? Хвана глисти. Или грип. Едно от двете, не можах да разбера точно какво, но общински служител, такъв виден гербаджия, дойде да ми обяснява, че кмета Живко Тодоров е хванал глисти, хванал е птичи грип, и поради тази причина няма да дойде на пресконференция, на която е обявил. И какво да направя сега? Всички искат да им се задават удобни въпроси. Ема отговорете и на другите. Гласът на Стара Загора е за това. Кой е болен всъщност? Кмета. И то добър човек се разболява. Всеки се разболява. И добрите хора. Разбира се. Ако беше само лошите да се разболява. Първо да се извиня, пиара на общината в момента е на срещата, иначе това ще да направи тя. Господин Тодоров снощи е заболял от вирус. Сутринта е имал желание, затова до последно чакахме да присъства той на срещата, но докторите са го посъветвали просто да не идва и наистина и температурата му е висока и здравословното му състояние не позволява. След края на срещата, представител на общината и надявам се и на другите институции, които са тук, ще дадат малко повече информация за всички вас, за нещата, които са обсъждани на тази среща. Не можем да ни възпестим един въпрос, който възниква в нас. И той е как така изведнъж се разболя господин Тодоров? Нещо лично. Разбира се, вирусите са нещо, което за съжаление не може да контролира никой. Съгласна съм. И да. Температурата е, доколкото разбрах от него, е просто в ранните часове на деня, в малките часове. Добре, защо не прати ресорния заместник кмет тогава? Той също е в болничен. Значи викате всичко болно в тази община, направо ужас. Грипна епидемия в общината. Нещо подобно може би, не знам. Не мога да ви кажа. Добре, ще влезна, ще попитам към колко се очаква и ще ви кажа. Добре, колко други са с грип в момента от общината? Нямам такива данни. Не, щом знаете, ресорният заместник кмета е с грип, кмета е с грип. Значи кой друг? От ръководство на общината само тези мисля, че са хората, които са болни в момента точно. А ресорният заместник кмет Йордан Николов, той не е на работа от началото на седмицата, не е нещо, което сега е станало. Има видях го на сесията, това беше миналата седмица. Да, но от началото на седмицата човека просто е болен. А вие как да ви представя, кой сте? Аз съм Венелин Митев, служител на община Стара Загора. Пак казвам, че това не е в моите задължения, на пиара е това задължение, разбира се, но тя е длъжна да стои в среща в момента. Аз излизам, за да знаете какво става, да не сте в неведение. Отдел СПОИФ, ако искате. СПОИФ. СПОИФ, какво означава това? Абревиатурата означава? Извинявай. Митев е главен специалист в отдел без абревиатури. Как се казва отдела? Ако искате, ще влеземе вътре сега. Дали вашия отдел, в който ръководите? Пак казвам, не виждам защо ще ме представя, защото... Не, няма проблем, аз не се крия както ви. Добре, де? Въпросът е, че не ми е въздължен. Ама нали няма се измазулят? Като свърши пресконференцията, няма се измазулят. Няма друг изход от залата. Да, не, ма няма се бием сега. Не, че не мога да пробваме, но нямаме шансове срещу полицейски служители, нали? Не мога да дам никаква информация дали хората от полицията, примерно, ще дадат някакви информации. Човека, който... Те, защото са гузни, затова не искат, така ли? Който от общината със сигурност ще ви даде информация. И каква ще е информацията? 10 каруци, то имаме тази информация. Какво е говорил на срещата? И какво има да говорите на тази смешна среща? Значи тази смешна среща, ще така на тази смешка, какво има да говорите? Това е направо, то е смешно. Разбрах, че има подобна среща, насрочена вече и в областна управа.
Още една смешка ще правим. Инициирана от граждане, вече не знам. Още една смешка, 10 каруци, добре, къде са конете? Нали знаете закона какъв е? 10 каруци, има 10 конфискувани каруци. Трябва да бъдат конфискувани поне 10 коня, да речем, че по един кон тегли каруцата. Никаква информация не мога да ви дам за това. И какво може да дадете тогава вие? Аз нищо не мога, защото в момента върви среща и не знам какво става вътре. И какво правят на тази среща? Те какво пият, кафе, бира или какво правят? Нищо не се консумира, освен вода. Добре, окей, добре, благодаря.